Излизай оттам. Мами, сладък ми, какво ще правим там, бе, дядо? Абе, бе, оставяй го. Ти не мога го оправиш. Да не се обрине Танечка. Айде на... Марти! Марти, айде бързо, че баба Мика идва. Айде в банята. Да, айде в банята. О, там е... Виждам, Марти, виждам. Кружки брали си. Аз казах, ние газихме с нощи, ама само кръчката така си газихме. Не се допускаме такова. Снимам те. Коли ли правиш? Снимам те. Марти, коли ли правиш? Той за това взима лопатата и идва тук. За какво да го внасям? И той и ти пясък. За какво го мъкнахме този пясък? Кажите му сега. пясък. Пясък ли е това? Я направи клипче, Тани. Я направи клипче. Марти? Пясък този клип. Добре. Навън ли се Клипче права, клипче. Не, в банята. Лапна ли малко? Бръсни си ръцете, бе, диване. Ела тука. Плюй, Марти. Ела ти извиня. Вижко, ти си го опуснал вече. Опуснал си го вече, край. Марти, какво правиш? Къпи си. На морето ли си, Марти? Да. Каза, че Мешо ме води на море. Така ли? Майка вечеря, майко мила. Ама аз трябва още малко да се науча да слушам. Той слуша много, аз не толкова.